лидерството, днешното лидерство на Европейския съюз е просто жалко. Те, ако продължат да бъдат на власт, това означава, че ускоряват тенденцията Европейския съюз да прекрати своето съществуване в този формат, защото виждаме, че не само една Унгария, защото това стана нарицателно, една Словакия, сега и след изборите, идването на Бабиш повторно на власт в Чехия, дори една Полша, която е, нали, както се казва, най-големият застъпник на политиката на Украйна и основна база, логистична база за Украйна, по-точно за режима на Зеленски, виждаме в една Нидерландия. Въпреки с какви ли не приеми и хватки само и само да ограничат влиянието на консервативните пронационалистически сили, и на алтернатива за Германия. В Германия по същия начин. В Румъния станахме свидетели за по-малко от година как уж законно установено, съгласно техните закони, техния изборен кодекс, Конституционният съд просто броени дни преди втория мандат отмени, просто му отне правото да се яви на избори, защото Джорджеско печелише безапелационно. Видяхме какво се случи и с Мари Люпен във Франция. Да, зачистват се неудобните. Абсолютно. Тоест, под формата на неолиберализма, носителите на тези евроатлантически ценности, свобода, равенство, равноправие, а то е една диктатура, само че облечена отвънка в така представителни дрехи, нали? Или желязна ръка и умрук в кадифена ръкавица. Да. Реално диктатура.